Здравейте, запознахме се вече с окислително-редукционните процеси, а сега ще разгледаме тези процеси и връзката им с металите. Да се върнем отново към периодичната система. Виждате, това е изчистен вариант на периодичната система. Тук са дадени само главните А групи на периодичната система. Както се сещате, линията Бор-Астат дали нашата периодична система на химични елементи с два вида характер, нито са с метален химичен характер в долният ляв ъгъл и в горният десен ъгъл са неметалите. Каква е връзката на химичните елементи, периодичната система и окислително-редукционните свойства? Нека да се сетим какъв беше строежа на нашите атоми. Помните по тези картинки, първата група, втора, трета, където се намират най-вече металите, тези елементи имат по тези атоми имат по 1, 2 до 3 електрона на последния електронен слой. Както сме говорили, при химични реакции те ги отдават, а пък химичните елементи, които се намират в последните групи на периодичната система, имат по 5, 6, 7 електрона на последният електронен слой. Затова при химични реакции те ще приемат електрони. А когато говорим за отдаване и приемане на електрони, тогава говорим и за окислително-редукционни процеси. Може би се сещате, когато става въпрос за отдаване на електрони, говорим за редуктори, а когато говорим за приемане на електрони, ние имаме предвид окислителите. Така че по тази логика, тези атоми, които отдават електрони в химичните процеси, казахме, че се намират в долния лев ъгъл, т.е. това са металите и те ще бъдат редуктори, а пък атомите, които приемат по време на химичните реакции електрони, се намират в горният десен ъгъл и това са окислителите. Каква е реакционната способност на металите? Всички са редуктори, но дали проявяват една и съща редукционна способност? Да направим няколко опита. Ако вземем медна пластинка и я поставим в разтвор от сребърен нитрат, да наблюдаваме какво ще се получи. Така, в разтвор от сребърен нитрат потапяме медна пластинка. Скоростта на клипчето ще бъде ускорена, за да може да наблюдаваме процеса по-бързо. Виждате, започна да се появява синьо отцветяване. Нека да изпишем химичното уравнение на реакцията, която наблюдавахме. Медна пластинка, поставена в разтвор на сребърен нитрат. Естествено, както вече казахме, спазени са всички правила, изравнение, написани са ионите. Определили сме окислителите и редукторите и движението на електроните. Виждате метал от нулево, 2 плюс, значи е загубила 2 електрона, а среброто от първа положителна е станала нулева, значи е приела един електрон, затова стрелката е от мед към сребро. Да изпишем и електронно-ионните уравнения. Това означава, че медта е изместила среброто от неговите съединения, т.е. медта е по-силен редуктор, отколкото среброто. Ако направим обратния опит, ако поставим сребро в разтвор на меден сулфат, например, няма да се наблюдава протичането на никаква реакция. Това означава, че среброто не може да измести медта от негови съединения. Но да опитаме опита с разтвор на меден сулфат да поставим друг метал. Ако поставим цинкова пластинка в разтвор на меден сулфат, какво ще се случи? Нека да видим и този опит. Както забелязахте, явно реакция между цинковата пластинка и медния сулфат протича. Нека да я изразим с химично уравнение. Цинк плюс меден сулфат дава цинков сулфат и се отделя чиста мед. В случая да видим кой окислител, кой редуктор. Цинка от нулева става втора положителна, т.е. той е отдал електрони,
А пък метта от втора плюс е станала нулева, т.е. приела два електрона. Да изразиме с стрелка прехода на тези два електрона и да изпишеме електронно-ионните уравнения. До тук видяхме, че метта измества среброто, а пък цинка измества метта от неговите съединения. От направените опити до тук може да кажем, че цинка е най-силен редуктор, тъй като може да измести метта от неговите съединения. След това метта е по-слаб редуктор от цинка, но в същото време е по-силен редуктор от среброто, защото го измества от съединенията. Така, ако направим опити между различните метали и разтвори на металите, може да подредим металите в ред, в зависимост от тяхната, от силата на тяхната редукционна способност. Нека да видим още няколко опита с метали и разтвори на метали при определяне на редукционната способност на тези химични елементи. Наблюдавате реакцията на взаимодействието с цинк, с сребърен нитрат. Виждате, цинкът измества среброто от неговото съединение сребърен нитрат, като се получават красивите кристали. Друга такава реакция е цинк с оловен нитрат. Цинка отново измества и оловото от неговите съединения. Виждате, скоростта на реакцията е 20, т.е. тази реакция протича доста бавно, но пък затова пък е много красива. По този начин всичките метали са наредени в един ред, в който редукционната им способност намалява постепенно. Така в този ред веднага може да кажем, че всеки, който си отляво, може да измести всичките метали, стоящи вдясно от него, от техните съединения. Например, лития може да измести калий от неговите съединения, също така и калций, натрий, магнезий и така нататък. Калций изместря натрия, магнезия, алуминия, а пък цинка, желязо, никел и всичките метали, стоящи след него, той може да ги измести от химичните им съединения, докато, например, не може да измести металите преди него от техните химични съединения. Това е така наречения ред на относителната активност на металите. Защо относителна активност? Защото всеки един метал от този ред може да се проявява като силен редуктор или да е слаб редуктор, в зависимост от това с какви съединения взаимодейства. Например, желязото е силен редуктор, ако взаимодейства с разтвори на никел, калай, олово, мед, но в същото време то е слаб редуктор и няма да реагира с разтвори на цинк, алуминий, натрий и така нататък. Тоест, желязото може да се проявява и като силен, и като слаб редуктор, в зависимост от условията, в които се постави. Да си припомним още едно свойство на металите. Всички метали взаимодействат с киселини. А както вече знаете от урока за киселини, всичките киселини съдържат водородни иони и това определя тяхните общи свойства. Затова и в реда на относителната активност на металите забелязвате стои един атом и съответния на него ион, които не са метали, но те се намират в този ред, защото са съставна част на киселините, а киселините взаимодействат с металите. Нека да определим какво ще бъде мястото на водорода в реда на относителната активност на металите. Това ще стане по същия начин, по който определихме по мястото на всеки един метал в този ред, т.е. чрез химични реакции. За да определим мястото на водорода в реда на относителната активност на металите, както казахме, ще наблюдаваме реакциите на тези метали с солна киселина. В случая, виждате, избрали сме магнезий, цинк и злато. Поставяме магнезият в чашата с солна киселина. Дали ще протече реакция? Както виждате, реакцията е много бурна с отделянето на газообразен водород. Да поставим и цинка в солната киселина. Може би забелязвате, реакция протича, има отделяне на мехурчета от водород,
но реакцията протича с значително по-ниска скорост, но ето забелязвате все пак, наблюдава се отделянето на водород, така че явно нашият цинк е по-слаб от магнезия, той затова и в реда се намира от дясната страна на магнезия. Какво ще се случи, да видим с поставянето на злато. Вижте колко смело постави се вътре пръстен на златния. Естествено, смелостта е предизвикана от това, че златото не реагира с солната киселина, т.е. златото няма да измести водорода от неговите съединения. На базата на това, нека да изпишем химичните реакции между някои метали и солната киселина. А сега да видим и химичните уравнения, с които се изписват. Цинк плюс солна киселина, видяхме, че може да протече. Цинк измества водород от неговите съединения, при което се отделя водород. Магнезия плюс солна киселина, също магнезия измества водорода, отделя се водород. Виждате, че в случая цинка отдава електрони на водорода, означава, че цинка е редуктор, а водорода е окислител, защото приема електрони. Долното уравнение, магнезия отдава електрони, значи редуктор, водорода отново приема тези електрони, значи във втората реакция водорода е окислител. Ето да видим и място на тези метали в реда на относителната активност на металите. Видяхте магнезия колко бурно реагира с киселината, за разлика от цинка. Затова магнезия е по-силен редуктор, отколкото цинка. Но пък цинка, за разлика от златото, също реагира с киселината. Затова той е по-силен редуктор от киселината, но все още се намира преди водорода. Направени са множество такива експерименти, следствие на което е установено, че водородът се намира между оловото и медта, т.е. след оловото и преди медта в реда на относителната активност на металите. Така да обобщим това, което научихме до този момент. Всичките метали са редуктори, но те имат различна редукционна способност. Тъй като реагират с киселините, затова и водородът е поставен в този ред. Опитно са подредени всичките метали и водорода в реда на относителната активност на металите. Всеки метал, който стои преди водорода, може да измести водорода от разредените киселини. Редът на относителната активност служи за да се предвижда посоката, в която ще протече даден окислително-редукционен процес между метал и воден разтвор на киселини или на соли. Реакцията може да протече, ако водните разтвори на киселините или на солите съдържат иони на елементи, стоящи след даден метал в реда на относителната активност на металите.